Днес ще ви покажем как да инсталирате програматор Rain Amico Pro в шахта и как да го свържете към датчик за дъжд AquaClick. Започнете с подготовката на шахтата. Изкопайте дупка с дълбочина около 35 см, за да побере правоъгълната шахта Rain. Вътре поставете готовия комплект решетка с 4 клапана и завийте адапторите към тръбопроводите. Направете отвори в стените на шахтата срещу клапаните, така че тръбите да могат да преминат лесно. Преди да засипете шахтата с пръст, прекарайте кабела на датчика за дъжд, който по-късно ще свържем с програматора. След покриването на шахтата с пръст, капакът ти трябва да остане на нивото на земята. Следващата стъпка е да свържим 9 волтовите клапани чрез букси, мъжки от към клапаните и женски от към програматора. Просто ги съединете и монтирайте програматора върху стойката под зеления капак. Rain Amico Pro работи с 2 броя батерии 2А, управлява до 4 зони за поливане и разполага с 2 програми, които могат да поливат с продължителност до 240 минути. Последната стъпка е свързването към датчика за дъжд AquaClick. Разрежете червения кабел на програматора, за да стане двужилен, и го свържете с кабела на датчика. Монтирайте датчика на открито, за да засича безпроблемно климатичните промени. Ако имате въпроси или нужда от съдействие, нашия екип е винаги на разположение да ви помогне.